сега не се събужда. Аристократка какво раздават тази близанка. Ех. Топчето скоро ще падне. Там се бъзне. Отворихме очите. Защото това е любимата акушерка, аз за това знам. Така ли? Ами да. И тя си има предпочитания, значи. Ще като дойде да я гушкат. То толкова бебета, като работиш, не може да ни го гушкаш. Да с такива сърчица, мъненки сладърчета, че просто... Ти снимаш ли? Какво са я? Ще повръщаме ли? Не, просто кърчичка. Моята гривничка и аз си хода с нея, нали? От пансиона си тревожа. Сега ще държи за излезем малко. Не. Ела. Ето, няма да пречеш. Да знаеш как. Да, защото само си мускаме ръцете в очите. Вчера като беше с бодите с ръкавиците, как ли беше от нерви, че няма това радите. Да. Какъв ще сложим бираш? Не се облака. Три възилчета. Чакай да пилете. Оле. Чакай. Това в това раздол няма да се рече да вързваш. Другото. Черят. Ой, лига ми. Има разбира се. Както такова, вие сте. Добре, другия точка. Право. Много рада сте видите. Само видите къща така. Вижи, обърна се насам. Няма да ги късичко. Али таткото. Гледай мама да не забрави кармата. Аз я присипам. Бележка. Бележка. Бебето долу. Ако си плюнчиш каква? Ще е любовът, ще вкерва, Желая всичко хубаво. Там са ли повярвам? Да. Това си е мое. Добре. Бибката е шишен с мен. Да. Бибката.